сме кандидатствали около 28 милиона. 6 милиона са Айтос Малка поляна, това е четвъртокласна пътна мрежа. 6 милиона са Айтос Пещерско, четвъртокласна пътна мрежа. И един от проектите, които от 10 години го чакат населените места, това са Айтос, Карагеоргиево, Тополица, Черноград и на Карнобатския път излиза. Освен това в града имаме два проекта за изграждане на инфраструктурата на два квартала на обща стойност 4 милиона. За Царево също сме подали проекти за 15 милиона без ДДС. Първо по важност проектиране на две пречиствателни станции в Синеморец и във Варвара, водопровод на село Варвара, път за село Бродилово и многофункционална спортна зала в град Царево. Море, първо искам да благодаря на господин Борисов за това, което се случва, защото ние кметовете сме изключително доволни след тези няколко тежки години да получим това свежо финансиране, както и на депутатите и на госпожа Петкова. Но най-важният проект за община Поморие е един много важен път, свързващ три големи населени места. Това е Порой, Гълъбец, Горица, който прави връзката с републиканска пътна мрежа Бургас, Каблешково, Варна през Дюлинския проход. А защо го казвам това? Защото при 60 км общинска пътна мрежа първо ремонтирахме пътя Поморие Каменар Каблешково, вие лично го инспектирахте. След това сега ремонтираме пътя Медово Бата Страцин и това е третия важен път и 40 км общинска пътна мрежа ще бъде отремонтирана, т.е. 2/3. Благодарение на работа на нашите депутати и настояването на господин Борисов, община Поморие решава един много голям проблем с пътната си инфраструктура. Важен проект е една много хубава спортна зала, тренировъчна, където ще стане новия дом на Хамбалани. Тази зала Поморие има нужда от такава спортна зала. Няма да е тип арена, напротив, тренировъчна зала, но изключително важна за Поморие. Другият ни голям проект е отводняване на централна градска част, където не е централния площад, читалище, всички събития се случват там. И едно кръгово има. Община Карнобат ги няма. Малко Търново. Преди Малко Търново да кажа, въпреки че, нали да не кажа на кметовете само от ГЕРБ или от... Той не е наш кмет, всъщност нас е 2,7 милиона за благоустройство на пространството пред гарата, служващ път. Община Малко Търново. Община Малко Търново, здравейте на всички, 10 милиона възможни, 10 милиона са проектите, инфраструктура, улици, тротуари, четвъртокласна пътна мрежа и ВК инфраструктура. Благодаря. Да. Несебър тук ли? Не. За Несебър 15,7. За Несебър. Как има? Да. Поморие го индексно. Поморие го индексно.